Много от ден. Много, много от. Например, какво човек, който да се води в финале. Това е като филма Чернобил. Това е Лео. Отиваме да видим нещо много специално. Лео не говори много български, обаче разбира. Така че внимавайте какво пишете в коментарите. Лео, откъде си? Аржентина. Аржентина. Аржентина, Испания, Италия, Англия. Да. Здрасти, тук сме. Да. Айде, чао, чао. Така, тези, които следят YouTube канала отблизо, знаят, че търсим студио, по принцип. Така че... Добре, явно това видео няма да ми се получи така или иначе. Айде, после ще продължим, като свършат сирените и вниманието за тревога. Добре, взехме ключа и Лео ще отвори вратата за първи път официално. И да видим какво има вътре. Е, няма нищо, това е ясно. Тук най-вероятно ще бъде фотостудио. Ще се прави снимки, ще има фон и продуктова фотография, за която ще бъде договорен Лео, защото той е майстор от тези неща. Тук имаме туалетна, която е функционираща. Така. И тук в тази част ще се помещават няколко YouTube канала. Съжалявам, обектива ми не е много широк, така че не се вижда ясно всичко, но тук ще има един, два фона статични, или може би един плюс два и три впоследствие допълнителни. Тук би бил нашия склад и набързичко да покажем горе. Имаме си стълбичка, за да се качим към мястото, където най-вече ще работим с компютри и всякакви такива оборудвания. Тук се вижда долната част. Тук някъде ще се помещаваме ние. Малка човешка стъпка е голям скок за човечеството. Ще е много готино, обещавам. Едно от най-големите предизвикателства всъщност е да планираме всичко, да го направим добре в главите си преди въобще да търсим материалите, които в последствие ще ни трябват. Така че започнахме да измерваме, да правим скица на цялото пространство, цялото помещение, да планираме кое къде би могло да бъде монтирано, по какъв начин, ще има ли достатъчно пространство, няма ли да има и така нататък. Това е с което започнахме. И няколко дни по-късно, може би около седмица, започнахме реално да правим списък с конкретни материали, от които имаме нужда и които трябва да купим. Така и всъщност стигнахме до извода, че може би най-добрите цени са в IKEA и за някои допълнителни неща трябва да погледнем в Юск, където за знам, ще знам, наистина имаше доста добър избор. Направихме измерванията, направихме целият план, кое къде да бъде, как да бъде, от практична гледна точка, защото най-трудното при нас е това, че от една страна трябва да бъде практично, от друга страна трябва да бъде красиво и от трета страна да не бъде прекалено скъпо, защото това е просто офис по принцип, но трябва някакси да изглежда като филм, трябва да изглежда като дом, определена част, друга част трябва да изглежда като офис. Всичко това е за да можем да обслужим по-добре клиентите си и трябва да направим една инвестиция, която няма да е много малка, имайки предвид всичко, от което имаме нужда. Така че бяха доста напрегнати седмици. Но в крайна сметка успяхме да напреднем доста. Все още правим поръчки на малки дреболи, довършваме други неща. И в следващото видео всъщност ще ви покажа докъде сме стигнали вече. Наистина ни остава малко, но вече има някакъв вид, вече не са няколко бели голи стени. Сме напреднали доста. Така че очаквайте в следващото видео да ви покажа, да ви направя един малък тур на това как върви студиото и да придобиете някаква по-детайлна представа за това какво реално правим и как го правим. Това е всичко от мен за днес. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео.